на, може би, най-тържествената част от фестивала Белгия международен фестивал Златна кутия. Probably the most celebratory part of the festival, the Golden Cooper, който благодарение на усилията на Надя Славова и нейния екип се състоя в София. Thanks to the efforts of Nadia Slavova and her team, was being held in Sofia this year. Искам да ви предложа една гледна точка и тя се състои в това, че в моите очи фестивалът е един празник, на който филмите срещат своята най-ентусиазирана публика. I'd like to share with you a point of view of mine, which is that in festivals such as this one, films would meet their most ardent audience. Аз не знам как е по света, но в България проблемът срещата на филмите със своята публика в моите очи става все по-важен и все по-голям, със съжаление. I don't know if it's the same in other countries, but I feel that in Bulgaria the issue of actually meeting in between for the movies and the films and the audience is gaining an even greater importance. Това е проблем на управлението на нашата култура. Няма киносалони, телевизиите инцидентно показват такива художествени филми, за съжаление. Unfortunately, it's an infrastructural issue and issue of the management, the cultural management. There are no movie theaters or even a less number of movie theaters is available, and televisions will only occasionally display or show any animation film. От такава гледна точка, всеки такъв празник на киното би трябвало да бъде приветстван от всички. So in view of what I just said, such a festival would have to be celebrated by everyone as a real holiday, a real special day for films. Колко са филмите, какво е качеството на тяхното съдържание, на тяхната визуална естетика и какви са наградите, ще ги кажат уважаемите членове на журите, господин Чаба Варга от Унгария, чието филм аз преди 26 години съм програмирал Августа храни бебето, доцент доктор Надежда Величевска и разбира се Златин Радев, който е известен навсякъде и мисля, че сега ще стане най-интересната част от края на този фестивал. Понятно. So the number of films that were presented here at the festival and the awards would be now presented to you by the honorable members of the awards commission. Здравейте, само ще вметна, че най-интересна част ще бъде до вечера на награждаването и след награждаването. Заповядайте. Има хубави филми, честно, съвсем спокойно го казвам, след това ще има купон. Аз сега ще дам думата на Надята да каже за кои филми става. Just want to mention that this is the most interesting part of this award ceremony will be held tonight. There will be a very interesting film program, and after the film program there will be a party. So I'm giving the floor now to my colleague to talk a bit more about the awards. Здравейте от мене. Първо искам да кажа, че това, че имаме международен фестивал в България отново, е най-страхотният факт и нещо, което аниматорската ни общност действително заслужава и чака вече повече от 20 години. Така че първото нещо, което искам да отбележа е това. Второто е, че първо издание на фестивал обикновено започва скромничко, така с много събрани неща. Мога да кажа, че този фестивал не отстъпва по качество на филмовата подборка и количество на филмите, разнообразието на представените страни, не отстъпва на големи филмови фестивали. Само за сравнение ще ви кажа, че в Тенейси в конкурсната програма
програма, и то в значително повече категории участват около 100 филми, а тук имаме 80 филма. Била съм на фестивали с по 20 или по 30 филма в конкурса. Така че това е един много висок старт и се надявам той да продължи да има нататък много издания. Well, first of all, I'd like to say that it was really great and wonderful to have this festival. I'm really happy to be here. The second thing that I want to say is that I've been attending quite a few festivals. I know the standards, and I have to say that this festival does not take a single step back from the positions that like even the largest and the biggest festivals in the world have. For example, we have 80 films, or compared to a maximum of 100 films that I have seen, and I have also seen festivals with 20 and up to 30 films. So there is a great variety, and all the films have been very interesting. Бих искала да ви кажа няколко неща за работата на журито. Значи ние имахме действително много филми, много добри филми, от които да избираме. И избора не беше съвсем лесен, да ви кажа, защото значи в някои категории нямахме достатъчно награди. Разбира се, журито прецени, че в някои категории няма да се присъждат награди, просто защото избора беше малък. Но сега ще ви прочета отзад напред филмите, на които сме присъдили награди. I will now tell you that something about the work of the jury and how we chose to award films that we did. The most important part is that it was really hard for us in some of the categories. It was an award process that took us some deliberation and consideration. Of course, in some of the other categories, we took the decision to not award any prizes, just because we didn't have that many films to select from. But now I'm going to list in reverse order the awardees. Значи журито присъди почетен диплом за образователен филм на филма "Как да пресичаме улицата" на режисьора Далибор Райнингер, България. A special mention for an educational film is awarded to the film How to Cross the Street, directed and produced by Dalibor Reininger, Bulgaria. Наградата за най-добър филм, създаден в балканските страни, се присъжда на "Моят път" на режисьорите Светлан Юнакович и Велко Попович от Хърватия. The prize for best film created in the Balkans is awarded to the film My Way, with directors Svetlan Junakovic and Velko Popovic, and produced by both studios Zagreb and Croatia. Наградата за най-добър филм, създаден от независим европейски автор, се присъжда на "Стречин" на Франсуа Вожел от Франция. The prize for best film created by an independent European author was awarded to Stretching, with the director François Vogel from France. Журито не присъди награда за най-добър зелен филм на екологична тематика. Ние обсъждахме няколко филма, но сметнахме, че нито един от тях не може да получи превес в нашето гласуване. Така че не присъждаме тази награда. Наградата за най-добър поръчков филм или музикално видео се присъжда на филма "След дъжда" на Франсуа Вожел от Франция. The
award commission, after deliberating and discussing, we took the decision to not award the prize for best green film on environmental topics, because we felt that all the films ultimately did not have any, none of the films ultimately had any significant advantage compared to the others. And then the prize for best commissioned film or a music video is awarded to After the Rain, directed by François Vogel from France. Наградата за най-добър дебютен филм отива за филма Ангелче, режисьор Залина Бидеева, Русия. The prize for best first film is awarded to Toy Angel, directed by Zalina Videva from Russia. Наградата за най-добър филм епизод от телевизионен сериал отива за филма Горкият Шаров на Анастасия Соколова, Русия. The prize for best film episode from TV series is awarded to Poor Old Rover, directed by Anastasia Sokolova, Russia.